Здравейте! Днес ще си говорим за нещо наистина вълнуващо – Suno AI. Ще видим как буквално всяка идея може да се превърне в завършена песен. Само си представете да можете да превърнете няколко думички в една цяла завършена песен. Говорим за вокали, инструменти, професионален аранжамент и то в какъвто стил си поискате. Това вече не е научна фантастика, а е напълно реално благодарение на Suno AI. И така, какво ни предстои днес? Първо ще разберем какво точно представлява Suno и как да се ориентираме в самата платформа. След това ще хвърлим едно око на различните планове, ще създадем, разбира се, първия си музикален шедьовър и накрая ще се гмурнем в по-професионалните инструменти, тези, които ще ни помогнат да превърнем една обикновена идея в истински хит. И така, какво всъщност е Suno AI? Накратко, това е най-популярният изкуствен интелект за създаване на оригинална музика в момента. Говорим за една революционна невронна мрежа, която може да генерира музика в, буквално всякакви стилове. Да кажем, че искате песен в стил българска естрада от 80-те, обаче с модерен хип-хоп бит, никакъв проблем. Възможностите са наистина безкрайни. И най-хубавото е, че всичко това се случва директно в браузъра. Няма нужда да се инсталира какъвто и да е сложен софтуер. Просто отивате на suno.com, влизате с профил в Google или Discord и готово, вече сте в студиото. Добре, нека сега да разгледаме и самия интерфейс. На пръв поглед може да изглежда малко натруфен, но ще видите, че всъщност всичко е супер логично подредено и е изключително лесно за използване. В главното меню има няколко ключови раздела. Home е, така да се каже, таблото за вдъхновение. Там се виждат най-горещите парчета, създадени от други потребители. Library това е личната съкровищница. Там се пазят всички ваши песни. Explore е страхотно място, ако искате да откриете нови жанрове и стилове. А пък Radio е супер забавно. Там може да се слуша музика, избрана от общността и дори да се гласува. Тук има и една много интересна функция, наречена Hook. Мислете за нея като за нещо от типа на YouTube Shorts или TikTok. Идеята е да качите кратко видео и да му сложите музика, която сте създали в Suno. Получава се един такъв мини-клип, който е супер за социалните мрежи. Добре, сега стигаме до нещо много важно – горивото, с което работи Suno, а именно кредитите. Те са нещо като валутата, която се използва, за да се генерира музика. И тук идва страхотната новина, особено за всички, които искат просто да експериментират. Безплатният план дава по 50 кредита всеки ден. Това е напълно достатъчно, за да се създадат цели 5 пълни песни, което, нека си го кажем, е един прекрасен начин да се опознае платформата, без да се плаща абсолютно нищо. Suno предлага 3 основни плана, които са насочени към различни нужди. Безплатният, както казахме, е перфектен за старт. Планът Pro вече е за по-сериозни творци. Хора, които искат да използват музиката си комерциално и да имат достъп до по-мощни инструменти. И накрая, Premier е за истинските професионалисти, които искат на разположение едно пълноценно виртуално студио. И ето, че дойде моментът, който всички чакахме. Време е най-накрая да създадем малко музика. Ще се уверите сами колко е лесно и, честно казано, колко е забавно. Има 2 основни режима на работа. Опростеният е като музикална рулетка. Кликвате веднъж и получавате случайна идея за песен. Супер е за бързо забавление. Персонализираният режим обаче е там вече вие сте диригентът. Имате пълен контрол върху текста, стила, абсолютно всичко. Хайде да видим как се случва магията в персонализирания режим. Процесът е много прост. Първо, дайте на изкуствения интелект някаква тема и го оставете да напише текста вместо вас. След това бъдете креативни, смесете различни жанрове, добавяте инструменти, създайте уникален стил. Избирате мъжки или женски глас и накрая, с едно натискане на бутона Create, песента просто оживява пред очите ви. Само погледнете този текст, генериране от AI буквално за секунди. Има поезия, има смисъл и е напълно готов да се превърне в песен. И това е само бегъл поглед върху това, на което е способен Suno. Добре, вече знаем основите. Сега е време да се превърнем от обикновени слушатели в истински диригенти на собствен оркестър. Нека разгледаме професионалните инструменти, които Suno ни предлага.
Първият такъв мощен инструмент е редакторът. Той ни позволява, така да се каже, да влезем под капака на песента и да правим промени с хирургическа точност. Например, с редактора може да се промени темпото или, както е известно в музиката, BPM на цялата песен. И то без да се притеснявате, че звукът ще се развали. Или пък може да се избере само една конкретна част от песента, да се промени само нейния текст и да се генерира наново. А изкуственият интелект ще се погрижи преходът да бъде напълно плавен и незабележим. И сега стигаме до черешката на тортата – студиото. Това вече не е просто редактор, това е пълноценна дигитална аудиоработна станция. На практика това е професионално музикално студио в браузъра. Процесът в студиото е изключително интуитивен. Първо, песента се разделя на отделни аудиопътеки, които се наричат стемове, т.е. получавате отделно вокалите, отделно барабаните, отделно баса и така нататък. Това дава абсолютен контрол. След това може да се редактира всяка пътека по-отделно, да се добави собствен глас или инструмент и накрая, разбира се, да се експортира финалният микс. Ключовото тук е, че контролът е тотален. Не харесвате барабаните? Няма проблем. Може да се променят само те, да кажем от хип-хоп да станат рок, без да се пипа нищо друго. Може да се регулира силата на звука, панорамата, има дори еквалайзър за всеки отделен канал. Пълна свобода. И така видяхме целия път. От една съвсем проста идея до напълно завършена песен, която звучи сякаш е готова за радиоефира. Всички инструменти, от които има нужда един творец, са вече на лице. От тук нататък всичко е в нашите ръце. И така стигнахме до финала. А с него и до най-важния въпрос. Коя ще бъде първата песен, която ще бъде създадена? Светът определено е готов да чуе тази музика. Творческото пътешествие започва точно сега.